Здравейте, казвам се Георги Таров, земеделски производител съм в района на Вълчи Търн, област Плевен. Семейен бизнес, работим с семейството си 15 000 декара, от които разностранни култури, както зърнени житни, така и зеленчукови култури, дини основно, боб, леща и технически култури също. От тази година решихме в стопанството си да вкараме иновации, като закупихме от фирма Ник дрон XACPI 100 Pro 50 литров и трябва да кажа, че доста добре се справихме с растителната защита, основно при зеленчуковите култури. Ползваме го и в полското производство, когато не можем да влезем с голямата наземна техника поради дъждовете, които знаете бяха в края на май-юни. Също го ползвахме при пръскане на царевица, пшеница с слънчоглед и ефектът беше много добър. Справяхме се рано с плевелите, което беше нашата цел. След това дрона го ползвахме в стърнища, някои, които имахме за плевеляване от българ. Аз направих доста проучвания на пазара и видях какво що имаше като предлагане и като ревюта и като оценки. И най-много силно впечатление ми направи XACPI. Първо един колега дойде пробно ми напръска едни декари, видях как работи, след което вече бях категоричен, че ще се спра точно на тази марка. Всичко е много автономно, когато знаеш какво правиш, като дадеш необходимите настройки в таблета от начало, след това можеш само да му се любуваш и да гледаш как той сам си върши работата и ти стоиш отстрани и наблюдаваш процентите на покритие и накрая complete, когато приключиш всичко и останеш доволен от свършената работа. Категоричен съм инвестицията, която сме направили, че е правилна и че ще бъдем удовлетворени от нея. Имаше дни, когато вече бяхме влезли в ритъм и сме пръскали по 1200 декара, което е абсолютно постижение за нас. Това, което аз видях, наистина е направено иновативно, лесно се работи с него и аз бих казал, че всеки, който има желание, би го взел и ще остане доволен от него.